Здравейте хора, аз съм Хари. Днес за първи път ще опитам червената напитка хак. Пишете в коментарите колко точки давате от скалата от 1 до 10 и пишете. Аз сега се оценявам в това видео и да започвам. За първи път ще опитам. Казвам, защото е с калци. Хубаво е. Смисъл не е да идеш в магазина да си вземеш едно щихо. Смисъл. Тихото е горе-долу като черния хак. Тихото е като черния хак. Но черният хак е малко по-добро от тихо. В това се усещат повече вкусове. Черния хак го пих и не ми много харесва, защото сега ще си пия хихо. Но това не е като да идеш в магазина и да си го вземеш хихо. Нито да вземеш някакво делиби или такова нещо. Това се просто нещо, където да се радваш. Виждам, ако не знаете защо Криско те е направил, гледайте стримовете на Смокси. Този, който притежава канала, който е собственикът на канала, се казва Тони. Смокси се записва на английски. Заради това, ако не сте се абонирали, веднага се абонирайте. И също и за Криската. Криската е направил тази напитка. Нали знаете, когато отиваме на кино, гледаме някакъв филм, си вземаме нещо за пиене, пуканки. Той е направил напитката. Когато гледаме неговите видеа, просто ще се кефим и да си пием. Как? А не, например, да пием хихо, когато гледаме видеата. А по-скоро нещо него. Смисъл, представете да изобрети пуканки хак. Пуканки. В кутийка, така картонена, където си взимате когато сте на кино, и на нея да има логото на хак. А в пуканките да имат вкус на хак, на всички цветове и да бъдат в различни цветове. Например, черният хак не е черен, а е тъмно син. И да има тъмно синя пуканка с вкус на черен хак. Това ще бъде много добре, според мен. И така също взимаме пуканките на хак и пуканки на хак. Сега ще си взели сок на хак и едно време, че си бъркате, да си намерите червена пуканка. Значи е на червения хак. И ядете червената пуканка, има вкус на червения хак и спрете и червения хак. И сега започваме да оценяваме. Пишете също в коментарите от скалата от 1 до 10 колко ще я давате. Да ви кажа, черния, когато го пих, сега ще му давам 8, защото 8 от 10. Въй свърза да не би да му дам и 7. Да, 7 от 10. Защото е като тихо. Но това вече си е добро. Давам му 10 от 10. Пишете вие колко точки давате на черния хак
и на червения. Също така повече си взимайте червения, защото е с калций. Да, толкова. Да, 10 от 10. Пак ме напомням да пишете в коментарите колко точки му давате от скалата от 1 до 10. И в черния също. Заради това ударете лайк и се абонирайте. Това беше от мен. Чао!